Здравейте хора, аз днес ще правя клип на играта Danganronpa. Не ще става някоя игра и ще я пусна долу в описанието. И преди те и казвам, ама нещо. Ще я пусна, бе. Бой. Може да ви изглежда детска. Ма не. Детска, ема. Всички игри са детски. Мамка му, аз не мога да ги убия. Аре, той прилепчи летящото, не мога да го убия. Я да видя колко е. Вие ги убивайте, ме мърси. Филм 4515 XP. О, не. О, бихте. О, не, 37. Този път хора ще го пусна долу в описанието. О, ще вземам, Ико, аз мога да ми шпълна. Тогава да бъдете медено. Защото някой прави. Какво да правя? Аре, няма мана. Мана, ще... Мога правя ще клипове на Happy Wheels. Аре, Умра. Аре, Никой да излиза, аз ще сложа такви неща. Див тъпана. Кой див е? Аз съм на бомба. Има ако умреш с някой... Ако умреш и има някой... Чакай. Вземам това. Искам да гледаш ли гония рицар, дет му се вижда пъпа. О? Ония рицар, дет са показва, дет ти пише, дет ти обяснява Лорд Дингърпъс. Виж го как бъзата му как седи. Как му се вижда. Само тук да взема експито. Ничка. На мен след тая битка ще стана 41 левел. Пак ще умра е края. Спокойно, нямам реша. Нямам реша, имам реша. Готово. Спасяма местата. Говори, аз ще се съживя. Да. Така ще се съживя. Аре, бе, съм сега. Съживявам някой друг. Аз съм... Кой ме събуди, бе? Взимам тия. Златната! С короната! Аз до сега съм намал. До сега не съм намирал такава кутия. Аз вече имам 2 такива. Да, че аз с искрен взимам такъв. Нали съм? Да, ти ще малко място. Какво правят те с тука, бе? Водо, ще убият. Нека иде и ще им пръсна газовете. И си имаш ли бомба от мен? Да. Не е спорно да знаеш. Добре. Който смакне. Мои приятели, бе. Влизат. Аз живима. Кой качи левел? Баба ти. О, да. Ти да го с мен. Аз се разгорещявам. Аз завърши. Що не мога да парите? Защото си беби. Зато не мога да имаш парите. Оли шеп! Кои са тези, бе? После. Майко ме ме замразиха. Аз ползвам бомба. Аз убих единия. Аз ползвам бомба. Аз умрях. Оле, още един бос. Че ме нападна. Мадея, къде Бос, махай се. Мадена. Бос. Бах си, он ти босом.
уби ми се върнем. Те убихме ги. То с малък Тук чест. съм. О, то чест е готин. Дървения чест. От него се парат пак яки неща се парат от него. Играе с мишката. Ето с мишката. ЗХ с Z Х С едно цифрата 1 и 2. Той го пише тук долу, да смениш нещата. Аз ще му да помагам нещо. Много, добре, не ти дреми. Сега ще изгубя тази кутия. Що? Чакай, Иво, аз ще използвам бомбата. Няма смисъл, брат. Използвай. Добре, използваме. Първата ми работа ще се съживя. Да, не мога да съживя никой. Те ще умра. Иска ли няма да се живи? Съживявам Иво. Съживих го. И Не. аз му. О, виждам, брат, му бърка за кутиите там. Аре, Вижте ми кутии, брат. те тук сме. Аре, оставите стъпте прилепи. Аз бегат тук. О, босове. Аз те сме бързо умирам. Те са хиперсилни. Да, бе, пак умрях. Те с босове много трудно ще ги убия хора. Аз съм мушкам покрай тях и умрях. Чай, влизам. Аз съм. Гледай, аз не мога ги мъртна, едва ги мъртам. Кръвта е. Аз съм разтрещен. Вече не съм. Сега тук ще съживее някой, не знам кой. Тъпи бос. Умрях вече. Тъпи босове. Хора, те постоянно ще излизам. Няма да си... Готово, минахме. О, оле, виж колко са... О, виж колко изкрепна съм. Аз съм 78. Хора, чакайте за малко заглуша чувствена. Добре. Окей. Сега отварям кутията. И аз се отварям. За 1000. О, син ключ спечелих. Сега се отворя синята кутия. Аз спечелих някаква брадва за ждете 118. А пък Тъпа. твоята колко е? Моята е 600 и нещо. Отварям един син. О, брадва 422, пък моята е 617. Ще я продам за 870. Имаме чест за 20 000. Хора, мисля, това е за епизода. Лайквайте, абонирайте се и до скоро.